Как ще участваме следващата година в YouTube Rewind, нямам си никаква представа. Но, дами и господа, добре сте дошли в YouTube Rewind 2025 година. Де, я знам, опитах. Да нямаш амнезия, тя е моето бестия. Да няма последствия. Здравейте! Вие гледате Найкаст, с мен Найче. Днес на гости ми е невероятната Даниела Рупецов. Барабум, отново сме в рая и този път на гости ни е най-известният участник в рая тази година. Със сигурност най-обсъждания. Ани, добре си ми дошла отново. И добре са ми дошли в новия сезон на Среща. Този сезон ще бъде доста по-различен, защото сме с нов водещ. Последен епизод чакал Кацин Смин Кирилова, който обещаваме, че ще бъде много интересен. Добре дошли в нашето студио на нашия нов подкаст. А именно Gypsy Queens подкаст. Нямаме търпение вече, защото започваме на 12 септември. Попитах ChatGPT какво мисли за мен. Той ми отговори, че съм непредсказуем. Точно такова ще бъде и чисто новото ми предаване. Дами и господа, вие гледате шоуто на Венелин. Един YouTube проект, който ще бъде толкова цветен колкото мен и толкова различен колкото гостите ми днес. Кога е сложил първите си токчета Азис? Колко бързо е станал звезда? Какво са много пари? И какво мисли за поп-ока в момента? Ще си говорим и за любов, и за секс също. Айде, приятно гледане на сезон 6 на Ивка Бейбе подкаст. Здравейте, приятели на Матч.бг подкаст. При мен днеска е удоволствието да посрещна една от най-големите легенди на българския футбол. Име, което е част от златото поколение на българския футбол, полуфиналист с 94-та. Не на последно място, мой голям приятел, един от най-талантливите плеймейкери, не само плеймейкери в България, Краси Балъков. Краси, благодаря, че прие поканата ви. Скандално според някои и съм тук, за да ви сервирам голата истина. Тук няма задръжки и забрани, а пикантните въпроси са повече от задължителни. Но без да отлагам повече, представям ви първият си гост. Здравейте, скъпи зрители! Благодаря ви, че за пореден път сте с нас и с нашия подкаст епизод. Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Еляк подкаст. Аз съм Коко, с мен както винаги е Ванката и днес на гости ни е един от OG българските стримъри. Той е OG български ютубър, но повечето от вас най-вероятно го знаят наистина като OG български стримър. Една от звездите на FIFA комюнитито. Поне според мен най-големия FIFA стримър в България изобщо. Дами и господа, на гости ни е Перси Арми. Здравейте, здравейте. Подкаста, който не излезе вчера, а именно този с Евгений, се личи, че има нещо повече от приятелство и от добра комуникация. Може би защото му бях направила яйца със съмнителен вкус точно преди да следвам в студиото. Ами, тогава какви претенции имате? Ами не искам да го качва в интернет. Ами тогава защо отиваш, бе, Лут? Ами то пише октомври, тогава бяхме заедно, обаче сега не сме заедно. Много кофти. Работата с други хора винаги носи опасността от такива ситуации. Особено когато искаш да се отнасяш професионално към работата си, както и в очевидно искаш. Максимум 10 минути. Тук малко. Според вас преувеличава ли мати? Това момиче е пило от напитката с нейната приятелка и малко след това са отишли да повръщат. Това ли е цялата драма? Се предлага на деца, бе! На деца! Моля, бах ти селянката, леле, бах ти селянката дива, брат. Направо не мога да го на това саудио, брат. На 15 години каква развита имунна система имаш ти, бе?
Келеш. Както разбрахме в това видео, момичето съобщава, че тя и нейната приятелка са повръщали около 5-10 минути след консумацията на една-две глътки лава бер. Затова пък аз си купих този лава бер, за да проверя дали ако пина малко от него и аз ще се присъединя към повръщащото комюнити. А за всички от вас, които са все още в шок и не са били разбрали, че с Тео сме разделени, живота продължава, така сме го решили, ние сме зрели хора, големи хора. Да се докато за някакъв тунел, да бях взела едно фене. Ти може да правиш така палец нагоре. Не, защото аз... Ти прави превод. Защото знам, че ще има хора, които ще са доста така шокирани, няма да се разбрали, защото ние пуснахме в Инстаграм и навсякъде общо взето доста хора разбраха за разделата ни. Лято е. 2025. Мадафака, Хайде. ТРФ. Диджей Дамян. С чанти на гърба. Така ми каза времето, всичко е временно. Да се сипя поредно за последно. Кой ще кара колата към морето? Няма пари, няма, ама let's go. Тук сте, защото се опитахте да завладеете замъка на къщата на инфлуенсърите. Планът ви не проработи. Сами станахте заложници в собствения си капан. Сега оставате тук и ще бъдете следващите обитатели на къщата на инфлуенсърите, сезон 4. Ще те прекъсна, извинявай, защото няма да го изтърпя. Кажи ми моментите, в които ти си говорил за другите хора. Кажи ги! Не ти ли е малко неудобно, бе? Абе, що ми крещиш така, бе? Не ти ли е малко неудобно, бе? Защо ми крещиш така, бе? Ти интриган. Изля най-големия буклук. Буклук? И ти ако беше мъж, тях да те убил от бой. Честно ти го казвам. Честно ти го казвам, човек. Хубаво си жена. Направо не мога повярвам. Това също не е похвално. Не е похвално. Не е похвално, ама направо най-мраза лъжата и най-мраза до последно, като някой се застъпва за някой други да му се изсере. Неговото име или нейното е... Алпер Джорджер! Аз се звучали. Тук на брега на язовир Батак, сред вековни борови гори и чист планински въздух се ражда игра, каквато не сте виждали до сега. 12 души непознати един за друг ще изпитат себе си в битка за 50 000 лева. Не го очаквах от тебе, наистина. За кое бе, човек? Казвам ти, много се тъпо не го очаквах. Кой искаш да остане в играта? Ти малумна ли си? Не бе, ти си несериозно, казвам ти, аз не мога да се... Ти си невменяна тотално. Стига, ле. Ти си невменяна тотално. Майко! Димов, ако искаш бръкни в сейфа и... Аз печеля на сърце. Димов е големият победител, скъпи приятели, в сезон 1 на Мистер Кеш! Нали знаеш? Тук, ама, отчетите обаче. Искаме и сега да ви докажа на всички, че изкачвам с нож в гръб. Подценявайте ме още. Шуматки и сипани. Общо 100 въпроса от различни сфери на знанието в епизод 1 на Мистер Куиз. Зико срещу Пацо. Кой е по-умен? Добре дошли в Зона X. Мястото, където оцеляването не е избор, а инстинкт. 16 различни характери влизат в най-напрегнатата битка на живота си. Война за 30 000 лева. Първи сезон на лятното турне на По пътя към Трофея Къп започва днес. Над 100 участника ще вземат участие в град София. Участници, готови ли сте за битка? И нека лятото турне на По пътя към Трофея Къп започне сега! Криската е много добър в атаките, прицелно. Аз много ме кефи. Я! Майко! Направо! Гумата! Няма как е! Направо! Криска! Ти спечели спорта атака, братле, честито! Ти си шампиона, братле! Шампиона на България! Браво, аплодисменти за Криската! Ай, Криска! Здравейте, фенове на футбола и на шоуто! Това е началото на нещо ново, нещо невиждано у нас. Първият сезон на Шоу Лигата. Тук футбола среща изненадата, стратегията среща късмета, а всяка минута може да промени всичко. 6 отбора, 6 верни фенски армии, Галактико, Блауграна, Синята лавина, Армейците, Червените дяволи и Анфилд. Всеки играе срещу всеки по 2 пъти, 10 кръга, пълни с емоции, голове и мистерия. На морето ще замина за седмица и половина. В колата 2-3 и от зелено
нощното да има. Баса в колоните вибрира, ритъма отзад подпира, в ръката се студена бира. Кой ще ме прибира? Готови ли сме вече за Final Review? Официално е, купена е, всичко е готово. 3, 2, 1. Направо не искам да коментирам човека, тъкмо дойде един път човек. Един път. Лихнах се номера. Няма такава кола. Уникална е просто. Джанта е извън. Не. Просто няма какво да коментираме. Вътре не знам дали е отворена. Между другото няма промче да не вземе да гърми алармата е сега. Представям ви Mercedes-Benz GLE 53 AMG Formatic плюс купе. Това е голямо име. Нека започнем с главния въпрос. Защо продадах BMW-то? Защото всъщност това ми беше моята мечта на кола. 63 е перформанс над 800 коня. Над 800 коня. Тук не знам какво ще става, обаче направо човек. Купих си чисто нова кола. В този клип ще направя ревю на новата ми кола. Ще тестваме да видим колко е здрава, като направим няколко предизвикателства с нея. Ще пробваме да я вкараме в голяма кал, за колко време развива от 0 до 100 и още много луди предизвикателства. Какво е, бе? Аз всеки път, като се задавам това нещо и нещо се прецаква. Чупи го. И така, след повече от 50 часа работа, безкрайни проблеми, много търпение и доста псовни, колата е напълно готова за новия си собственик. А на мен ми остава да направя само единствено нещо. Жена, която готви е... Готвачка. А жена, която търси валидация... Златотърсачка. А перфектната... Реже, резачка. Ще му обидиш, не те ще ма обидиш. Няма как да плачка. Ще му обидиш, не те ще ма обидиш. Хей, здравейте, приятели! Аз съм Дидо! Липсвах ли ви? Надявам се да съм ви липсвал. Аз съм сигурен, че съм ви липсвал, защото съм прочел всички коментари, всички съобщения. Много хора на улицата ме спират и питат къде си, Дидо. Завърни се. Добре, бе, хубаво е, окей, бе, няма проблем, бе. Връщаме се, нали кая? Ще го бием ли? Айде, брат. Добре, че малко съм да поправим ли? Да, брат, правим ли? Let's go! Здравейте, приятели! Аз съм Кристиан Чарли Танев. Тук съм с Виктор Йорданов, а.к.а. Вирго, който ще представи новия си албум. Добре дошъл. Драго ме. Здравейте, аз съм Кристиан Чарли Танев. Това е Викито, Виксана, Вирго, както желаете. Вършам се кратка пауза. Много кратичка пауза и минус 50 кила. Няма защо. Вече мога гледате малко по-приятно мен. Наскоро ми попадна едно видео на един наш колега, ютубър, който казва как никога не може да си представи ние, и в частност аз, да бъдем сериозни, да бъдем себе си, да бъдем истински пред камера. Днескашното видео ще бъде болезнено, искрена и честна с вас. Не се бъркайте. Не правя това видео с цел да се жалвам, по-скоро поне едно момиче, ако се повлияе, то да не поема моя път, защото аз оттам идвам и повярвайте ми, не е готино. Ме си собствена лютеница, айде! След 2 години работа направихме най-вкусната лютеница, айде! Скъпи приятели, това е Плаш Вит. Създадох напитка с витамини и супер нестандартни вкусове, които работят с тялото ви за определена цел. Преди няколко дни се случи второто ми най-голямо щастие в живота. Станах татко за втори път. Роди се моя син Виктор на 20 май в 7:30 вечерта. От година и половина правя документации без да спирам, т.е.
Имало месец, които съм качвал буквално всяка една седмица документация. С течение на времето вече доста намаляха, почнаха по 2 документации на месец, в последно време вече по една документация на месец. Имало е месец, даже в който не бях качвал нито един клип реално на регуларен форум и като цяло, нали, предполагам, че доста от вас чуят, нали, какво става с канала и така нататък. Ми ще ви удължавам много обяснения хора. Така че в това видео ще ви обясня абсолютно всичко, което не съм обяснявал до сега за канала и ще ви кажа защо спирам и какво след... Стоп! Как сте, мишки? Добре, гладни. Напрежение има ли? Аз съм червен, защото обстановката. От температурата на чиниите. В твоята любов съм заробен, като отровен, ти си ме заража. На този етап е странно, но съм човек, който вярва в любовта, в семейството, така че само бъдещето ще покаже какво става. Предлагам ти преди да заобичаш някой друг, да заобичаш букварчето за първи клас. Също защото тизърът ти е по-дълъг от трейлера. Не трябва ли да е обратното? Явно аз нещо имам дефицит на мозъчни клетки и това не ми позволява да разбера геният на министър-председателя на Люлин. В това кратко видео искам да поднеса искрените си извинения на Даниел, по-познат като Zen Remaster, за това, че изопачих абсолютно всичко, че изкарах опасното му шофиране извън контекст, защото то не е опасно и той кара така, понеже е фен на моторспорта. Извинявам се за това, че си позволих да поставя под въпрос автентичността на зрителите му. Факта, че си позволих да го обвиня в участието му в тези бит схеми е непростим, както и че коментирах неговите абонати и събатони, защото след като прекарах повече време в гледане на неговото съдържание, аз наистина разбрах защо хората го харесват толкова много. В нашето коледно шоу ролите озвучиха аутистите Дани, Митко и Сашко, а вие може да хвърляте по един супер тенкс, да обясняват някакви стримъри, че съм платен и да се видите в финалните надписи на следващата част, както тия, които дадоха миналия път, ще се видят сега. Аре, весели празници! Но рано или късно, брато, истината излиза наяви, брате. Въпросът е кой ще запомни нещо, което е станало преди 5 години, че истината да излезе наяви и да го опровергае, братле. Мислите се, че ако Зенката се опровергае в момента, ще успее да дигне пак 700 вюра в Twitch ли? Защото честно ти казвам, последния път като го видях, че стримва на час и 48 минути на 28 човека, брато, мене ми стана лошо, брат. Влязах, лошо ми беше, брат. Честно ти казвам, аз буквално... Аз го съжалих, брат. Винаги съм бил отявлен защитник на Зенката за това, че Зенката не е фрай схеми. Винаги съм допускал, че е възможно да е така, но сме си го говорили за затворени врати. Това за съжаление хвърля друга светлина върху този казус. Разочарованието, което изпитваме е огромно в момента и гордостта, която изпитвам от вас, нали, моето комюнити също е огромна в момента. Но съм обгърнат от едно чувство на нещастие. На нещастие. В смисъл, винаги съм знал, че нещата в Twitch не са розови, но никога не съм си представил, че са чак толкова зле, наистина. Дискотека бум, дискотека. Ще стана и пред всичките ще те наградя. Чуваш ли? Душичката ще ти извадя. Обезумял, не съм те преживял. От себе съм по тебе, от супер много време. Ще зарадваме 10 човека точно преди коледните празници, като сумите, които те ще получат са 5, 10, 20, 30, 50, 100, 150, 200, 500 и най-голямата сума за днешното видео 1000 лева. Единственият въпрос, на който те трябва да отговорят е какво ще направят с тези пари. Останете до края на видеото, за да видим за какво харчат хората пари и какви ще бъдат техните реакции. Пожелавам ви весели и топли празници. Прекарайте ги с хората, които обичате и не забравяйте да бъдете добри, позитивни и готини хора. Айде отиваме. Маме, дано да стигнат порциите. Приятно. Малко ми е удобно. Няма проблем, ще помогнем. Заповядай. Заповядайте. Чао, чао.
Моля, живи и здрави и вие, лека вечер. Здравейте, здравейте. Чакайте, аз ще ви сложа в турбичката, дайте. Благодаря много. Заповядайте, жива и здрава да сте, лека вечер, всичко добре. Благодаря ви. Заповядайте, живи и здрави и вие, хубава вечер. Да ви е спорно в живота. Много ви благодаря, лека вечер. И утре в 4 пак. Утре в 4 живи и здрави, че ви обръщате внимание. Живи и здрави и вие. Искате да се включите в нашата инициатива, сега е момента. След 10 дена точно ще отидем в час-две, където ще дадем нещата, от които имат нужда тези 3 семейства. Оставям точно тук QR код към Revolut, в който може да се включите в дарителската кампания с мен и Тонката Коледа за всички и да изберете едно от 3 семейства, а защо не и на 3 да помогнете. Аз и Тонката бяхме с семействата и искаме да ви кажем, че наистина имат нужда и биха се радвали на вашата подкрепа, както ние ще се опитаме да помогнем, така и вие. Всеки, който има бранд и иска да се включи в нашата кампания, може да го направи отново като ни пише на лично съобщение на мене или на Стилян. И всеки, който има възможност, може да се свържи с нас. Видяхте какви са исканията за една щастлива Коледа на тези 3 семейства. Нека заедно го направим, защото Коледа е за всички.